Човек. То май мога да направиш. Да. Колко бига имаш? Явиш. Не, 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 не си бигуете, брат. Чем колко отбора? Не, не, снайпера го пази. Сай бе таш. Има 5 склада, брат. 5 склада има. Мога да използваш тази шоковка, но между другото, сега. Не на там, майчо, ти виж сторма. Добре. Теба ти върда не. Чуй си тук Амазоната, съм чукай яко. Трябва да вършиш там. Не съм много сигурен. Май не се. Не се виждаш отгоре само, да. Виждам на по-обре. Ой, виждаш ли ще отфиша там, може си го вземеш. Моя зона. Са по-добре от един бик. Дай ми материала, дай ми дърво. Това мога да убиеш помежду другото. Се налага. Имаш пая материал. Трябва да имаш. Чакай ме зоната. Дай, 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 ще ти бързам. Давай, да. Ето има врата. Ето има врата, май. Къде се качеш, верно? Чуси, чуси, не знам да кой ти качи. Пак не съм работа. Найс.
700 metara. Köprü, nice. Boksu sağa geçecek. Çomura tutarım ha, doğru. Ne var adam? Aparete sorma, aparete. Satın var mı? Sat da şunu lan sen. Kaç ötesi? Bravo. Za desli bu darik. Bravo. Misiyede samsız da.